Здравейте, днес сме на дропа отново. Ще покараме линията, която Сашето и Боби главно направиха. И главно виражи, завои, всичко има в самата линия. Ще направим някои спускания на новите части. Виражите по-нагоре, скокчетата. И след това ще направим едно две цели спускания, за да видите как се съчетава с цялото трасе. Горната част на трасето. Виражчето, гледката. И ето, майко, за малко да падна. Едно спускане през новата част. Виражи, виражи и още виражи по цялата линия. Качихме се за още едно спускане. Това спускане ще е специално за мирката с влог 51. Ама ние сме на влог, не знам кой. Така че Мирка, за тебе съм. Айде, огън! Да не правим предната грешка, да като предния път. Мирка, за тебе, батко. А направим едно минаване на виражите. Мартин е направено клипче отстрани. И тръгваме. Оп, оп! Ми направихме няколко спускания по новата част. Сега ще направим едно изцяло отгоре, пак през новата част, до долу. И така, Марти, готов ли си? Да. Добре. Ай. Малко повече скочихме тук. Доста изморително е цяло спускане на тази линия. Има повече въртене, повече фол трябва да се пази. Малко полеко влажно. Полеко спираме. Опа, момчета! И една задна. И ето цяло спускане. Доста е изморително. Задъхваме се. Но няма как. Елата на Боби на Сашето. И останете с нас за още интересни работи. Чао!